Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте отново! Ред е на третото предаване от поредицата Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска по Код Хелт ТВ. Намирам се в кухнята на Метро Академия, които са наш любезен домакин. Благодарим за което! Днес ще говорим за една много интересна тема и наистина много при сърце за мен – здравословните заместители на вредните храни. Защото, за да се храните здравословно, това не означава, че то трябва да бъде безвкусно. И сега ще ви покажа някои традиционни продукти, които можете да заменяте с здравословни такива. За моя прекрасен аутфит днес отново се погрижиха българската марка Vazzaro. Слагам престилката и продължаваме да си говорим на готина тематика. Говорейки за здравословно хранене, не мога да не спомена една малко по-особена тема – диабета. И това, кои храни всъщност причиняват диабета. Много хора не го осъзнават и затова продължават да се хранят нецелесообразно и да имат тези проблеми. Та моят съвет е – изключете напълно рафинираните захари от менюто си. Алтернативен заместител на бялата захар са медът, стевията, различните видове, захар от форми, кокосова захар или пък меласа, сладостта на плодовете. Защо не? Включвайте ги в менюто си спокойно. Фруктовата захар е полезна. Също така не пропускайте да се храните с достатъчно фибри. Както вече казах, плодове, разбира се, пресни и хубави зеленчуци. И тук дойде време да споделя с какво да замените бялото брашно. Сега ще ви покажа няколко варианта. Тук пред мен вече имам няколко вида брашно, които разбира се са здравословни заместители на бялото брашно вкъщи. Аз не го използвам при приготвянето на сладкиши също. Това е бадемово брашно, ръжено и лимецово. Едни прекрасни и здравословни заместители. Препоръчвам ви да включите в своето здравословно меню подобни неща и храни, от които ще се чувствате наистина по-добре. Също така, важно нещо, което искам да спомена е, че храните с нисък гликемичен индекс са за предпочитане за хората, които страдат от диабет. Днешната рецепта е наистина подходяща за вас, тъй като е, разбира се, здравословна. В нея дори няма да ползвам брашно. Ще ви покажа как можете да си направите здравословен кекс, без да ползвате брашно. Да се залавяме за готвене. Връзвам си косата и започвам. Днешната рецепта е много-много любима за мен, а всеки път така казвам, но всъщност да, споделям ви наистина любими неща от моята кухня. Знам, че те са ви интересни. Какво е важно да спомена? Ще ползваме любимите ми форми, меджо, традиционно и нищо не по-различно от това, което споделям в своя Instagram, например. Обожавам ги и ги добавям към всяка своя закуска. Тук имаме черен шоколад, който е здравословен заместител на млечния шоколад. Ще сложим и извара. Това е протеин изолат шоколад. Яйца, бадеми, банан и, защо не, топинг тахан. Вместо брашно ще сложа микс от супер храни, смартфуд, който също доста често ползвам при приготвянето на сладкиши, палачинки и всякакви вкусоти. Тук вече имам 6 белтъка. Жълтъците са отделени. Добавям още 2 цели яйца. И всичко отива в блендера. Само да вметна, че рецептата е част от моята последна книга «Наръчник за здравословен живот».
точната рецепта за това здравословно кексче ще видите изписана на екрана. Аз може и малко да импровизирам в съставките, както обикновено. Но за тези от вас, които наистина държат на точните пропорции, ползвайте моите записки. Важно е да импровизирате и винаги да добавяте щипка любов. Когато правите подобен тип кекс, сместа трябва да стане гъста като боза, не прекалено гъста и не прекалено рядка. Слагам 3 супани лъжици смартфуд, който е микс от различни супер храни и ще играе ролята на брашно днес. Продължаваме нататък. Всички продукти без формите, шоколада и бак пулвера са в блендера. Сега блендирам до получаване на хомогенна смес. Какво е важно да знаете, когато правите кекс без брашно? Ако има чия, изчакайте семенцата да набъбнат добре. Аз понякога се приготвям сместа дори от вечерта и го пека на сутринта или поне 20-30 минутки. Сместа трябва да е гъста като боза. Сместа е готова. Добавих и бак пулвер. Може да ползвате и сода по желание. Взимам подходяща тавичка. Ще я намазня с кокосов спрей. Можете да ползвате зехтин. Или, разбира се, кокосово масло от Буркан. Ето това е перфектната консистенция за този тип кекс. Не прекалено гъста и не прекалено рядка. Сега ще добавя вече обезкостените форми меджу. Нарязвам ги на купчета. Те са толкова сочни, че спокойно можете и да ги разчупите с ръце буквално. Не знам за вас, но за мен формите в съчетание с какаовите зърна или натуралният шоколад са идеалният заместител на нещо сладичко. Изглежда прекрасно. Сега е време за шоколада. Сега ще изпека кекса около 25-30 минутки на фурна, предварително загрята на 170 градуса. 8 белтъка, 2 жълтъка, 3 супени лъжици супермикс смартфуд, 40 грама или една шепа сурови ядки, 2 супени лъжици или 40 грама извара, 1 доза протеин Изолей Zero Biotech USA, 1 банан, 10 големи обезкостени форми Меджул от Струма Фрут, 1 бак пулвер или 1 чайна лъжица сода, 6-8 купчета черен шоколад. Стевия на вкус. Кексът е готов и уха е невероятно. Това е закуската, която в къщи закусваме почти всеки ден под различна форма. Мафин, палачинка или в този вид. Сега ще го разрежа и ще ви сервирам едно парченце. Красота! Сега ще ви дам идея как да го декорирате. Оп! Имам лешников тахан. Малко белите. Малинки. И щипка любов, разбира се. Вуаля, да ви е сладко! Ако рецептата ви е харесала, ще се радвам да видя вашите тагове в Instagram сторита с хаштаг CodeHealth. Не забравяйте да ни последвате!
и ще се видим в следващия епизод. Целувки от мен!